Здравейте! Всички от нагледате, аз съм РПБГ. И днеска, дами и господа... Новия Steam. Ей този пич. Това съм аз. И... Опа, влезнах в грешния свят, ама айде. Дедропър. Дай, вече ма спамва тук отгоре и не само заради това, че току-що спах. Уи, съшко... Ще умра. Ето горе съм. Си ще го умреш. Хей! Или И пак водата ще оцели умреш. вода. Добре, как не мога да оцеля тъпата вода? Айде пак. Пигейн. Май. Добре. Умираш. Идам с крата, Чакай. Ето тук ще пробвам. Няма да успееш. Драги. Да, аз искам скарите викам другия път. Умри. Умри ти. Абе, умри, аз да спъвам. Да, и това тук така. И всяко ще правя, как ще се кача горе. Като умреш. Да. Не умри, от стълбата. може да умра във водата. Не, във водата. Имам безкрайен въздух. Охо! Той излезнах, бе. Главата ми е на половината вънка. Що си як? От това излезва. Айде! Спом! Бе. Не, без да дръпаше. И... Jump! Jump! Дай я са. Чакай да По три, айде по три пъти. Jump! Jump! И трети пъти не ги направи. Добре, дами и господа, сега ще играя. Аз съм РПБГ. Чакай, бе! Добре, де. Шум така. Опа. Аз поспах на това легло, но съм тук. Ой! Добре. 3. Опс, без да искам. Третия път да го сме винаги. Умри! Да скачим горе. Ще падна по стълбите този път. Да. Защото е по-лесно. Или после от това бито. Ще се скачим. Не най-горе. Най-скачай. Ще умреш. Шапелна бо! На. Бе. Добре, че този път не сме с камера, ни с телефон. Да. Сме с приложение. Да, Цели го от първия път. Бах ти. Не тука, бе. Тука е лобито. Ще правя още нива. Това ми е само първото. Обаче горе трябва да оправя леглата. Мега лесно. Ще се срежем кръг. Падай. Падни. Още два пъти. Всяко би оцели трети пъти. Другия път ще ги оцели трети пъти. Казах ли? Какво правиш, бе? Майната му, бе,
Как бе? Ами какво си бе? Мъж, Да. жена. Това прозвуча странно, но... Заглавията. Заглавието на този клип ще е да дропър с... Да дропър с RPBG и котсто. Да, забрах да кажа, че котсто е мен. Колко щупили глото! Глад? Опа! Много грозно е. Аха. О, ние сме два кагели. Ти добър ли си? И неща свържи на И пръднах като паднах. Точно паднах и пръднах. Те се да пръдна да се убия. Ма може да ме спалне не там. Мога да пръдна. Момент, мога да пръдна. Мога да пръдна. Не можеш да пръднеш. Мога, ако искаш. Ай, на бащи е от тука, ще умреш. Аре! Целият ще умра! Пак да! Добре, бе. Колко минути е клипа? 6. Добре. Сега па трябва да както. Защо ли щупили гото и? Защото съм як. Як бил той. Затова го оцели само първия път. И последния! Ще падне. Няма да падна. Имам още 2 пъти. Да. На И който път умреш, пак се качваш. За колко направи толкова високо? Да може да е по-трудно. Поне да има чекпоинт. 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 Втори път. Сега ще пълн като тебе. Какво, батка Сашка? Батя Сашка. Батка Сашка. Омага. Абе, стига! Нямам въздух. Shadow Shadow Hex. Какво? Shadow Hex. GTA 5 only е. Файн. Гата! Ай. GTA с мъгла. Гата с мъгла. Това само са чисти поташаците. Ко? Един път излизаме с RP Game. Мърти, бе! Тъпак! И само са чисти по работа. Тъпак! То по един път, като снимах клип от тях и то майна се тъпчи, и след време си бара по... Си бара по... Тъшака си бара Кога, бе? по... Чеши като някакъв маумни. Но кажи за бананите, бе. Бананите? Дай, бе, аз съм. Кога? Чак да скача, бе. Един път отиваме у нас. Слагам си 2 банана, един отпред и един отзад и почвам да танцувам. А, да! Ти де! Просто!